Здравейте, аз съм Мира. Това е Код 74 и това е ден 5 от студент по актьорско майсторство, който работи в семейен бизнес. Днес ще ви покажем колко пъти, докато правим тези видеа, аз правя гафове. Сега знаете някакви интересни за нещо. Всъщност не е това. От студент, който хареса си от нашия сайт, там фафля. Няма да правим продуктово позициониране, не рекламирам аз сметанки, рекламирам паркет. Може да кътваш пушенето. Да тече кафето, да почне, дано тая машина е бавна. Бавна, тук на циганията. Дека, здравейте. Вема. Уи. Ще започнем да правя и обработят. Здравейте, аз съм Мира, а това е Код 74, който се намираме е как?